А ти дали си от малкото хора, които осъзнават, че не носят 80% от дрехите в гардероба си? Причина номер 1. Импулсивни покупки. Колко пъти си купувала нещо просто защото е било на разпродажба? Или защото сега е модерно? Или защото ти се е сторило, че стои много добре на някоя друга? Или защото си имала просто нужда да си купиш нещо? Истината е, че тези покупки не отразяват нашият истински стил и заради това остават на закачалката. За да не допускаш тази грешка, винаги пазарувай с списък. Причина номер 2. Любими, но вече остарели дрехи. Всички имаме любими дрехи, в които сме се чувствали красиви и уверени години наред, но те вече не са актуални. Те са износени. Дори вече може и да не ти стават. Изхвърляй и освобождавай пространство за нови неща, които отразяват новата теб. Причина номер 3. Не знаеш как да се съчетаваш дрехите. Може би и ти имаш някоя страхотна дреха, която обаче не знаеш как да съчетаваш, как да комбинираш и така тя стои неизползвана с години. Но понеже е хубава, не я изхвърляш. Обърни се към мен, аз мога да ти помогна. Аз съм Йоана, професионален личен стилист и ако искаш да имаш функционален гардероб, пълен с дрехи, които обичаш, носиш и те кара да се чувстваш уверена, последвай ме.